Уважаваме позицията ви, уважаваме мнението ви като народни представители, така че ви поканихме на разговори във връзка с третия мандат, който ни е възложен и в много сериозен опит да се опитаме да съставим редовен кабинет и парламента да продължи да работи. С вас може би ще ни е по-лесен разговор, защото участвахте в подготовката на програмата за първия мандат с мандатоносител Продължаваме промяната. Но искам да ви информирам, че на тези първи разговори поставяме на масата само програмата. От Има такъв народ получихме предложения за промени, за допълнения, с които ще ви запознаем. И тъй като вече ги връчиха писмено и официално, ще ви ги предоставим и писмено и официално. Разгледайте ги, помислете, да обсъдим програмата и на следващ етап предвиждаме, ако се обединяваме и имаме мнозинство около програмата, едва тогава да започнем да водим разговори за структура и персонален състав на Министерския съвет. Търсим преди всичко съгласие за политиките и за законодателна рамка в следващите 6 месеца, с оглед на това, което ни чака. В следващите месеци сами си давате сметка, че няма да са лесни за България и за народа ни. Така че добре дошли сте и ние сме отворени за разговор по тази тема на този първи етап. Благодаря на госпожа Корнелия Нинова и на Българска социалистическа партия за уважението, което проявяват както към народните представители, напуснали парламентарната група на Има такъв народ, така и към мен като министър на младежта и спорта в оставка. Ние сме напълно сигурни, че желанието на Българската социалистическа партия е съвсем сериозно и отговорно да формира работещо правителство в настоящия парламент. И вие не търсите просто един фиктивен разговор, с който да направите едно нереално използване на третия мандат. Заедно с колегите сме участвали много активно при разработването на законодателната и управленската програма, когато мандата беше Продължаваме промяната. И ние на експертно ниво притежаваме необходимия капацитет да се запознаем както с предложенията на останалите парламентарни групи, така и да бъдем максимално отговорни, диалогични за това, което предстои пред България. Напълно наясно сме, че българският народ очаква в настоящия момент да няма избори и ще направим всичко възможно, стига да няма абсолютно непреодолими различия, макар и тези 6 гласа да не достигат и да не са на необходими, ако имате подкрепата на Има такъв народ, ние считаме, че те са много важни. Изразяваме изключителен скептицизъм към заявената диалогичност от страна на Има такъв народ и ви предупреждаваме за това, че трябва да сте изключително внимателни в оценката на тяхното желание за работа, защото те можеха да го покажат и трябваше да го покажат и по време на действащото правителство. Те не го показаха и по време на реализация на първия мандат. Надявам се вие като лидер на Българска социалистическа партия да ги обедините под общи цели и политики и да оставим на втори план наистина състава персоналния на евентуален Министерски съвет. И сме готови в момента да обсъждаме абсолютно всички сфери на управление.